Свети Исак е роден в Ниневия. За родителите му не е известно нищо. В разцвета на младостта се отдалечил от света и от всичко светско и заедно с брат си постъпил в манастира Свети Матей и приел монашество. След като се усъвършенствал и преуспял в достатъчна степен в добродетелите, бил запленен от желание за безмълвие. За целта се отдалечил на голямо разстояние от общежитието, заселил се в пустинна килия и почнал да води напълно единен живот, без да общува с никого и внимавайки единствено в себе си и в Бога. Роният му брат, като влязал в управата на гореспоменатия манастир, го убеждавал горещо и го умолявал да напусне пустинята и да се завърне в манастира. Но той толкова много бил привързан към пустинята, че не се съгласявал да я напусне и за кратко. Но което не могла да направи братската молба, го извършило Божието откровение. Свети Исак, който не послушал еднокръвния си брат, се покорил на отца, който свише го призовал да управлява Ниневийската църква. Затова той напуснал пустинята и бил ръкоположен за епископ на великия град Ниневия. Защото светилото не трябва да бъде скривано под крин, а трябвало да бъде поставено на светилника на пастирството и да разлива надалеч светлите лъчи на светозарната добродетел. Това продължило доста кратко. Едва блеснала тази светлина и отново се скрила. Светителят напуснал светителската катедра поради следното обстоятелство. Двама души, заемодател и длъжник, дошли при него в епископския дом. Първият иска от втори незабавно да му изплати дълга, а вторият, признавайки дълга си, молил за малко отсрочка. Но заемодателят казал: «Ако той не ми изплати дълга веднага, още сега ще го предам на съдията». Свети Исак му направил забележка: «Ако според евангелската заповед не бива изобщо да търсиш своето от този, който го е взел, то колко повече трябва да проявиш великодушие към този, който обещава скоро да ти върне дълга». А онзи жесток човек му отвърнал: «Остави сега на страна евангелската заповед», и не искал да го слуша повече. Тогава Божият светител си казал: «Щом като и на евангелските заповеди на Господа не се подчиняват, какво ми остава да правя тук?» И освен това, като видял колко се разстройват безмълвието и мирът, с които бил свикнал в пустинята от неизбежните дела, свързани с управлението, той решил да напусне престола и да се върне в любимия си пустинен скит. Излишно е да говорим какви подвизи извършил свети Исак в борбата си с демоните, прибивавайки там до смъртта си, колко много преуспял в добродетелта, изисквана както от деятелния, така и от съзерцателния живот. Какво духовно съвършенство постигнал и с каква благодат бил удостоен още при живе, това лесно може да се разбере от неговите писания. Свети Исак е писал много и всичко написано е плод на опит. Първо е преминал деятелно това, което в последствие е излагал писмено и обучавал чрез личния си пример ръководените от него. Така и от пустинята той продължавал да излива непресъхваща, чиста и живителна струя, с която обилно напоявал душите на братята. Съчиненията на свети Исак са достигнали до нас на сирийски и арабски език. Половината от тях са преведени на гръцки, а от гръцки на руски, в поредицата «Творение на светите отци». Наброяват 91 слова. Свети Исак се преселил в небесните обители в края на 6 век. Паметта му се чества на 28 януари. Свети Григорий Двуеслов, папа римски, в своя диалог с дякон Петър разказва следното за свети Исак.
По време на древните готи, близо до град Сполето, живеел праведен мъж на име Исак. Той прекарал тук до края на владичеството на готите и мнозина жители на Рим го познавали. Особено много почитала свети Исак една девойка Григория, която живеела в Рим при храма на Пресвета Богородица. В дните на младостта си Григория била сгодена, но когато дошло време за бракосъчетанието, побягнала в църквата с желание да получи монашески образ. Преподобни Исак отървал Григория от труднините й, които насила искали да извлекат от храма, и с Божието съдействие я постриго за монахиня. Така Григория презряла земния жених и се удостоила с небесен годеж. Свети Григорий Двуеслов научил твърде много неща за Исак от честния отец Елефтерий, който бил в близки отношения с преподобния, и онова, което той разказал за него, напълно се потвърждавало от другите сведения за живота му. Исак не бил родом от Италия, но тук ще опишем само онези чудеса, които е извършил в тази страна. Когато преподобния Исак пристигнал от Сирия в Сполето, първо влязъл в църквата, помолил клисарите да му разрешат да се моли толкова време, колкото желае, дори ако поиска да остане в храма и през нощта, когато вече ще бъдат затворени църковните врати. И като застанал на молитва, прекарал в църквата без почивка две денонощия и половина. Един от клисарите, който бил горд, и тази гордост го довела до греха, като възбудило него несправедливо негодование срещу преподобния, като забелязал това, започнал да се подиграва на свети Исак с оскърбителни думи, наричал го лицемер, който престорено се моли почти три денонощия, за да си спечели известност. После се приближил до преподобния, ударил го по бузата и настоявал със срам да напусне храма като лицемер. И в същия миг клисарят бил постигнат от наказание. По Божие допущение внезапно го нападнал нечист дух и като му причинявал силни мъки, го хвърлил в нозете на Божия човек с вик: «Исак ще ме изгони!» Допреди нечистия дух да обяви името, никой не знал как се наричал странникът. Преподобният се навел над измъчвания и нечистия дух веднага го оставил. Веста за това, което станало в църквата, бързо се разнесло из града, и мъже и жени, богати и бедни, веднага забързали към храма, за да поканят от дома си Божий угодник. Едни му обещавали да уредят манастир с владение и имения, други искали да му дадат храна и всичко необходимо за живеене. Но рабът на всесилния Бог отхвърлил всичко, което му предлагали. Излязъл от града и недалеч намерил пустинно място, където си направил малка килия. При него започнало да се стича множество народ. Като виждали добродетелния му живот, някой от идващите се възпламенявал от любов към вечния живот и под ръководството на преподобния се посвещавал на служба Богу. Така бил създаден манастирът. Когато учениците на свети Исак го молили заради манастирските нужди да приеме даровете, които му донасят, той, който твърдо пазил любовта към нищетата, отговарял: «Що монахът придобива имане, вече не е монах». Така се боял да не изгуби бедността си, както богаташът скъперник се страхува да не изгуби съкровищата си. Свети Исак бил надарен с пророчески дух. Поради чудесата и своя сияен като светлина добродетелен живот станал известен на всички жители на тази страна. Веднъж, когато се свечерявало, той наредил на братята да нахвърлят в градината всички лопати, които се намират в манастира. И когато на другия ден станали за сутрешните молитви, преподобният им казал: «Към изгрев слънце пригответе храна за нашите работници». После, когато в посоченото време храната била приготвена, Исак наредил да я вземат и се опътил с братята към градината. Тук намерили толкова работници, колкото лопати били донесени вечерта. Тези хора били крадци, които се промъкнали в градината за грабеж. Но като влезли, се отказали от намерението си, взели лопатите, които били там, и започнали да работят, докато дошъл преподобният.
През това време те прекопали всичката необработена земя. Като се приближил към тях, Исак казал: «Радвайте се, братя, оставете работата, защото през нощта добре се потрудихте». Той им дал храната и ги поканил да се подкрепят и да поотпочинат от труда си. Когато се нахранили, преподобният се обърнал към тях с думите: «От сега нататък оставете всяко желание да вършите лоши неща. Ако ви е нужно нещо от градината, влезте открито, поискайте каквото ви трябва и го вземете с благословение, а кражбата оставете». След това преподобният наредил да им дадат толкова пшеница, колкото поискат. Така онези, които били влезли в градината с лоши намерения, излезли оттам без грях, с благословение, като носили и награда за труда си. Друг път при Исак дошли странници, облечени в дрипи, и го молили да им даде дрехи. Като им казал да почакат малко, преподобният извикал при себе си един от учениците и му казал тайно: «Иди в горичката зад манастира, там на едно място има дърво с хралупа. Вземи дрехите, които намериш в нея, и ги донеси тук». Братът се отправил натам и наистина намерил скрити дрехи в хралупата. Взел ги всичките и ги предал на учителя. Като получил дрехите, Божият угодник ги дал на страниците с думите: «Понеже сте голи, вземете и се облечете». Те ги взели и разпознали собствените си дрехи, които нарочно били скрили. Обхванал ги голям срам, защото като мислили с лъжа да придобият чужди дрехи, те отново получили своите. Случило се също, че един благочестив човек изпратил на преподобния послугата си две кошници с храна, като просил молитвите на светеца. Слугата скрил едната кошница по пътя, а другата донесъл на Божия угодник, като предал молбата на този, който го изпратил. Свети Исак приел кошницата мълчаливо, после дал такова наставление на слугата: «Аз приемам даровете, а ти внимавай с кошницата, която скри по пътя. В нея е влязла змия и ако не се предпазиш, ще те ухапе». Тези думи са срамили слугата и събудили у него страх, но и радост при мисълта, че е научил за змията, от която можел да умре. Така разказва свети Григорий Двоеслов за преподобния Исак Сирин. От него е запазена книгата «Подвижнически слова», в която са събрани твърде полезни наставления за монасите. Заради своя живот самият той се удостоил от Бога да бъде записан в книгата на вечния живот и заедно с сомна на светиите предстои пред Словото на Отца Христа, Божия Син, на когото заедно с Отца и Светия Дух слава навеки. Амин. Молитва на преподобния Исак Сириец. Всеблаги Боже, който живееш в неразгадаемо мълчание, всичките си кости от все сърце ти принасям служба достойна за Тебе, а душата ми се скланя глава до земи. Заради моето обновление Ти си построил на земята скиня на любовта, място за почивка на Твоята воля, храм от плът, устроен чрез свещения елей, който превишава всяко светилище. Ти си го изпълнил със своята святост, за да се извършва в него служението на всички. В него си оказал поклонението на вечните ипостаси на Твоята Троица и на световете, които си сътворил по своята благодат. Разкрил си неизказната тайна и сила, която не може да бъде почувствана или разпозната от сетивата на Твоите творения, получили живот от Тебе. Пред нея ангелските същества са потънали в мълчание от очудване пред облака на тази вечна тайна и пред потока от слава, изтичащ от изумлението, защото в мълчанието и се покланя всяко разумно същество, достойно за Тебе. Падам в подножието на носете Ти и пред Твоята свята десница, която ме сътвори и ме направи човек, който да Те познава. Но аз съгреших и извърших зло пред себе си и пред Тебе, като изоставих светия разговор с Тебе и отдадох дните си на разговори с похотите. Умолявам Те, Господи,
Не зачитай греховете на моята младост, нито незнанието, старостта ми и слабостта на моята природа, която ме победи и му удави в размисли за омразни неща. Но досадното лутане на моето сърце в похотите обърни го към Тебе, за да заживее в мене съкровената светлина. Твоето благоволение към мене винаги е предугаждало всяко мое желание за добро и всяка готовност на сърцето ми към добродетел. Ти никога не спираш грижата си за мене, за да изпиташ свободната ми воля. Напротив, както баща се грижи за малкия си син, така и твоята грижа ме съпътстваше. Твоята отеческа благодат посети моята немощ и ти не се стремеше да изпитваш моята воля, защото ме познаваш отвека. Ти знаеш, че аз съм по-зле от малко дете, съзнавам къде отивам. Умолявам те, Боже, изпрати ми помощ от високите си небеса и отстрани от сърцето ми всяко зло действие и всяко плъско желание. Не ме лишавай, Господи, от Твоята защита, за да не ме намери врагът ми и да ме победи както му се иска и да не ме унищожи напълно. Защото Ти си този, който дава покаяние и плачещо сърце на каещия се грешник, така че с утешението от плача и от дара на сълзите освобождаваш сърцето му от потискащото го бреме на греха. Хлопам на вратата на Твоето състрадание, Господи, изпрати ми помощ заради моите безразборни пориви, отровени от множество страсти и силата на мрака. Възбуди в мене страдание от гледката на моите рани, дори то и да не отговаря на силата на греховете ми, защото ако осъзная степента на своите грехове, Господи, душата ми няма да понесе горчивата болка от тях. Помогни на слабите ми пориви към истинско покаяние и нека да получа облегчение от бремето на греховете чрез това страдание, което е Твой дар. Защото без силата на Твоята благодат, аз съм напълно неспособен дори да надникна в себе си и да позная греховете си, така че, като ги видя, да мога да се успокоя от прекалената си разсеяност. О, име Исусово, ключ към всички дарове, отвори ми вратата, за да вляза в Твоята съкровищница и да Те възхваля от все сърце за Твоите милости, които дойдоха върху мене в края на времената, защото Ти дойде и ме обнови съзнанието за бъдещия век. Възхвалявам Твоята свята природа, Господи Боже, защото Ти направи моята природа светилище на Твоята съкровеност и кивот на Твоите тайни, място на Твоето обитаване и свят храм на Твоето божество, храм на този, който държи скиптера на Божието царство, който управлява всичко съществуващо, който е съкровищница на вечната Божия слава, обнова за служещите Ти огнени чинове, път към познаването Ти, врата към дома на Твоето явяване, съвкупност от Твоята сила и велика мъдрост, Исус Христос, единородния от Твоята отроба и остатъкът, събран от Твоето творение, както от видимото, така и от умопостижимото. О, тайно извисяваща се отвъд границите на словото и мълчанието, която се въчовечи, за да ни обновиш чрез доброволно съединение с плътта, откри ми пътя, по който бих се издигнал до Твоите тайни, като вървя по ясната пътека на безмълвието, изоставил помислите на този свят. Събери ума ми в мълчалива молитва и да замлъкнат в мен блуждаещите помисли, благодарение на този просветен разговор на молитвата и на пълното стайни удивление. Пред престола на Твоето величие, Господи мой, падам аз, който съм прах и пепел и измет на човечеството. Безброй хиляди ангели, неизброими легиони, серафими, с огнени възхвали и свети движения, Ти принасят духовна служба в съкровенността на природата си. На Тебе, който имаш свята природа, скрита от сетивата и знанията на всяка твар, защото с Твоята помощ, Господи, Ти си близо до всеки го по време на нещастие и Твоята врата е отворена на време и не на време за просбите на всички.
Ти не се гносиш от грешниците и Твоето величие не се отвръща от душите, опетнени със всякакви грехове, но извеждаш всеки го от безкрайните злини, както и мене, Господи, напълно сквернения. Ти удостои да падна по лице пред Тебе, така че да смея да изрека Твоето свято име с устата си. Макар че съм съсъд на всякаква нечистота и съм недостоен да се числя сред потомците на Адам. Дай ми, Господи, да се осветя с хваленията към Тебе и да се очистя чрез паметта за Тебе. Обнови живота ми чрез промяна на мислите и благотворни помисли, които Ти с Твоята благодат възбуждаш мене. Бъди пътеводител за моя разум в размишленията ми за Тебе и чрез обновяването на разума, което Ти предизвикваш мене, ми помогни да забравя за нещата, които ме отклоняват от истинския път. Събуди в мене такива просби, които носят полза заради съгласието на моята воля с Твоята, защото Ти си този, който дава молитва на молещите се. Укрепи в мене една воля, която гледа към Тебе по всяко време и помисъл, който никога не би отслабнал в надеждата в Тебе, чрез постоянното умиране заради Тебе. Дарувай ми, Господи, да не Ти се моля с безчувствени думи на устата си, но да се хвърля на земята в съкровено смирение на сърцето и покаяние на разума. Боже, благодарение на Твоето търпение към моите грехове, Ти ми даваш живот на този свят. Не ме лишавай от живот в бъдещия свят, който очакват с надежда тези, които тук сред скърбите търсят. Христе, чиято любов накара светците да се отделят от семейство, род и удобни човешки жилища, така че силата на природните връзки да замлъква в тях пред сладостта на Твоята любов. Ти, Господи, дай ми от любов към Тебе да намразя всичко суетно в живота си и приживе да стана като мъртъв за всички удоволствия на този свят. С Твоята сила, Господи, да утихнат бурите, които се разпалват в членовете ми, и Твоята любов да ме отдели от света и от общуването с Него. Начертай в ума ми един единствен невидим образ, така че да бъде победено влечението към всякакви сладостни спомени за времения видим свят. Прекланям колене пред Твоето величие и падам пред Тебе на земята, Боже, защото Ти си ме привел в битие, макар да не съм Те молил за това, а и въобще не съм съществувал. Преди да ме образуваш в утробата на майка ми, Ти си знаел, че живота ми ще бъде безпорядъчен и отстъпнически. Но това не Ти попречи да ме създадеш и да ми дадеш всички права, с които си удостил човешката природа, въпреки че знаеш предварително за всичките ми пороци. Ти знаеш за просбите ми, дори преди те да станат известни на самия мен, и за молитвите ми преди те да бъдат произнесени пред Тебе. Но дай ми, Боже мой, в този част и онова, което смяташ за необходимо за жалката ми природа, която е в опасност. Знаеш за скръпта на моята душа и в Твоите ръце е нейното изцеление. О, сило, благодарение на която древните отци сломиха мощните и страшни атаки на бунтовника Сатана. Тези хора, бидейки из човешка природа, с многобройните и нужди бяха подобни на онези, които нямат никакви нужди, и на земята показаха подобие с бъдещата действителност. И Ти си превърнал човешките гробове, пещерите и скалните проломи в места, където обитават Твоите откровения към тях. Излей в сърцето ми жарта на техните мисли, да се укрепя от тях и да потъпче естественото желание и страха пред противника. Посей в мене знание за смирението и неудържимо желание да вървя право към Тебе. Ти си прибежище за слабите, прав път за всички заблудени, място на убежище за застигнатите от бури. Сам Ти събори гордостта на моя противник пред мене, разруши силата на неговите хитрости против мене, унизи превъзнесената му горност, изглади съкровените Ти пътеки пред моите помисли, бъди ми утеха по време на моите бедствия и пътеводител в опасните места. Слънце на истината,
благодарение на което правениците видяха себе си и се превърнаха в огледало за своите поколения. Отвори в мене вратата на познанието за Тебе, дарувай ми зорка мисъл, която да не се спъва в подводните камъни на прегрешенията, за да стигна до онова свето пристанище, до което са достигнали древните отци, които са Ти угодили със всичките си подвизи. Освети ме с Твоите тайни, просвети моя разум с познанието за Тебе, нека надеждата в Тебе да засияе в сърцето ми, удостой ме вътрешно да се моля за това. Боже, Отче мой и Господи на мой живот, запали в мен Твоя светилник, вложи в мене всичко Твое, за да забравя за моето. Пробуди в мене силата на удивлението от Тебе, за да наделее то над принудата на природата. Събуди в мене възможността да виждам Твоите тайни, така че да осъзная какво е вложено в мен чрез светото кръщение. Ти, Боже, ми даде пътеводителя, нека Той ми покаже Твоята слава по всяко време. Ти си ме предназначил да бъда светлината и солта на земята. Нека да не стана камък за спъване на моите приятели. Понеже съм напуснал света, нека да не обръщам поглед отново към него и към нещата, които отхвърлих, когато Ти давах обет. Постави приятни юзди на сърцето ми, така че сетивата ми да не забелязват онова, което е извън пътищата на Твоите закони. Съсредоточи моите порви към кораба на покаянието, така че в него да се радвам на живота насред морето, докато не стигна до пристана на Твоята надежда. Нека чрез паметта за Тебе умът ми да събере мъжество в изкушенията, чрез сиянието на знанията за Тебе, нека се освети пред мене пътя на мрака. Боже, удостой ме да разбера тайната на Твоята любов, отразена в Твоя промисъл за сетивния свят, в създаването от Тебе на сътворения свят и в таинството на смъртта на Твоя възлюб. Създателю наш, който знаеш за болезността на моята природа, сам Ти премахни насилието на врага над мене. Изгони от членовете ми порвите на греха, угаси жарта му в сърцето ми, простри целебната си ръка към повалената ми душа. Завържи влеченията на плътта ми с оковите на кръста, умножи в мене пълнотата на любовта към Тебе, която идва от познаването на разпнатия. Направи ума ми вътрешно съсредоточен чрез съкровените тайни, които се съдържат в кръста. Укрепи в мене спомена за смирението на Твоя възлюбен син. Умножи в мене удивлението пред Твоя промисъл за мене. Боже, още преди да се помириш със света, Ти му даде Своя единороден син, а след помирението Ти му даде да наследи престола на Твоето божество. Не остави мене лишени от надежда да сляза в гроба и да се окажа седнал в оковите на мрака на моите грехове, мъртъв за вечността. Благодарим Ти, Боже, за Твоя дар за света. Наистина, тварните същества не са в състояние да опишат Неговото богатство, а тъй като и аз съм част от този свят, няма да спестя своята част от благодарността, която съм длъжен да Ти пренеса. Затова дай ми да Те възхвалявам и да благодаря на Твоето име. Ти отдаде цялото си съкровище на света. Ако си отдал единородния от утробата си и от престола на Твоето битие за полза на всички, има ли нещо по-голямо, което не би дал на Твоето творение? Светът се съедини с Бога и творението стана едно с Твореца. Хвала на Тебе за Твой непостижим промисъл. Наистина, велика е тази тайна. Слава на Тебе за Твоите тайни, които са скрити от нас. Удостой ме, Господи, да вкуся от тази голяма, скрита и съкровена тайна, която светът все още не е достоен да знае. Може би Ти си показал на Твоите светци нещо от нея, но онези, които живеят над света и които са над плътските движения във всички времена. Потокът от Христови тайни, подобно на вълните на океана, залива разума ми. Бих искал да замълча пред тях, Господи, и да не говоря, но те се оказаха като горещ пламък в сърцето ми, който изгаря костите ми.
Моята съвест ми изобличава и ми показва греховете ми. Твоята тайна ме съшеметява, но ме принуждава да се взирам в нея. Мълчаливо тя ми заявява: грешнико, не се бави, поради страх от греховете си, да се доближиш, защото тъкмо чрез размишлението върху тях ще бъде премахната от умът и нечистотата на греха. Освободителю на нашата природа, развържи ме от скритите връзки, с които са оплетени вътрешните ми членове, и от очевидните препятствия пред външните ми сетива, така че да се устремя да вляза в рая на Твоите тайни и да вкуси от дървото на живота, от което на Адам не му бе разрешено да яде. Спасителю мой, запази ме от бесовско прелъстяване. Боже мой, избави ме от отслабване на съвестта. Надеждо моя, излей в сърцето ми опиянение от надеждата в Тебе. Исусе Христе, който си възкресение и светлина за всички светове, положи върху главата на душата ми венеца на познанието за Тебе. Отвори неочаквано пред мене вратите на милостта, за да засияят сърцето ми лъчите на Твоята благодат. Бъди пътеводител за нозете на моите помисли, докато стигна до Сион, Твоята свята планина. Удостой ме с онзи свят град, в който влязоха светците в края на своя път. Създателю мой и надеждо моя, котва на моя живот сред бури, подкрепа в моите немощи, чест в моето безчестие, изправи главата ми, склонена до земята, не ме предавай на волята на моя противник, не давай възможност на неговото безсрамие. Постави пред него голяма пропаст, за да не препречва пътя ми и да не ме смущава. Дарувай ми служба на Тебе да завърша краткия си преходен живот, да се окажа близо до Тебе в края на дните си, да бъде в Твоето духовно лозе при залеза на моя живот. Удостой ме още преди времето на смъртта ми с онзи динарий, който си определил за работниците. По благодат Господи, а не според делата ми, ме удостой дори в 11-тия час от моя живот да бъда буден в служение на Тебе. Нека светът не ме завладява със своите разговори, пълни с изкушения, и да не ме затвори в клетката на своите грижи. Христе, който се обличаш със светлина като стреха, а заради мене стоеше гол пред пилата, облечи ме с Твоята сила, с която Ти си осенил светците и поради която те излязоха победители в борбите с този свят. Господи, нека Твоето божество да почива в мене и да ме води над света, за да пребъдвам с Тебе. Христе, когато многоочите херовими не могат да гледат поради славата на Твоя лик, заради своята любов Ти си получил оплюване по лицето си, махни срама от моето лице и ми дарувай молитва с открито лице пред Тебе. Христе, Ти поради дълга на нашата природа към Бога отиде в пустинята и победи княза на мрака, като му отне победата, на която той се радваше в продължение на 5000 години. Накари го да бяга от мене, този, който през всички векове принуждава човешкия род да греши. Позорният кръст, който си носил заради мене, нека ми бъде като мост към спокойно бежище. Тръненият венец, с който беше увенчана главата ти, нека ми бъде шлем на спасение в жаркия ден на битката. Оплюването, прието от Твоето лице, нека ме подготви да имам открито лице пред съда на Твоето пришествие. Твоето свято тяло, което беше разголено на кръста, чрез любовта към Тебе, нека ме направи като разпънат за този свят и неговите похоти. Твоята дреха, за която беше хвърлен жребий, нека разкъса на парчета пред очите ми дрехата на мрака, в която съм вътрешно облечен. Водата и кръвта изтекли от Тебе, нека ми бъдат като свидетелство за освобождаване от предишното робство. Твоето тяло и кръв, съединени с тялото ми, нека пребъдват в мене като залог, че няма да престана да Те гледам постоянно в онова място, което няма край.
Тайнствата на вярата, които съм запазил непокътнати в себе си, нека съхранят нещичко славно за мен в онзи ден, когато светът ще се подготвя да посрещне Твоето пришествие и нека те запълнят там недостатъка на моето подвижничество. В страшния час, Господи, когато Твоето тяло и Твоята кръв се жертват за спасение на света, нека бъдат споменати на светия Ти ултар всички отци и братя, които са в планините, в пещерите, в дебрите, в скалите, в суровите и пусти места, които са скрити от света и само Ти знаеш къде са те, тези, които са умрели, които са все още живи и Ти служат с тяло и душа. Свети Господи, който живееш сред светците, у които почива Твоето божество, спомени тези, които са напуснали временния свят и вече са станали като мъртви за живота в него. Защото те излязоха да те търсят и те дириха усърдно сред своите беди и страдания. Царю на всички светове и на всички православни отци, които в името на истинната вяра са претърпели изгнание беди от гонителите, нека онези, които са в манастири, обители, пустини и безлюдни места по целия свят, които на всяко място и във всякакви местности се старая да ти угодят с дела на добродетелта, да ги придружава Твоята помощ, Господи, и да им бъде закрила през всичките времена. Изпрати им постоянно съкровено утешение и привържи ума им към себе си във всичките им борби. Нека живее в тях силата на Твоята Троица и нека те Ти служат до края на живота си с добра съвест и добро поведение. Удостой ги с тихо пристанище, докато са все още в тяло, а тези, които водят ожесточени битки с бесовете, явно или тайно, изпрати им помощ, Господи, и ги осени с облака на Твоята благодат. Възложи върху главите им мисления шлем на спасението, стъпчи силата на врага пред тях, нека мощта на Твоята десница ги подкрепя по всяко време, така че те в мисълта си постоянно да те гледат. Облечи ги в бронята на смирението, та във всеки миг от тях да се разнася сладък аромат, услаждащ Твоята воля. Спомени, Господи, също и тези, които страдат от силни болки и тежки телесни заболявания. Изпрати им ангел на милосърдието и умиротвори душите им, измъчвани от силните страдания на телата им. Пожали, Господи, още и тези, които са под властта на жестоки, зли и безбожни хора. Изпрати им скоро ангел на милостта и ги спаси от ръцете на безбожниците. Господи мой, Боже мой, изпрати утеха на всички, които без вина търпят всякакви беди. Усени, Господи, Твоята света църква, изкупена с Твоята кръв, за да живее в нея Твоят истински мир, който си дал на светите си апостоли. Свърши чедата и със светите връзки на неразривната любов. Смутител да няма власт над нея и отстрани от нея гонения, метежи, войни, както вътре, така и отвън. И нека управници и свещеници бъдат обвързани от траен мир и голяма любов, така че техният ум по всяко време да бъде изпълнен с Твоя образ и светата вяра да бъде защитна стена за стадото Ти. А мене грешника също удостой по техните молитви да се запазя по всяко време под мощната защита на Твоята свята ръка, която е Твоят промисъл, който обгръща всичко. Амин. Умолявам Те и прося, Господи, удостой всички заблудени да познаят Твоята слава чрез истинното познание за Тебе, а за онези, които са отминали от този свят лишени от добродетелен живот и са нямали вяра, бъди им защитник заради тялото, което си получил от тях, така че от единното съединено тяло на света да възнасяме слава на Отца и Сина и Светия Дух в Царството Небесно. И бъди онова наслаждение, което няма край вовеки веков. Амин.